заборвят. Ах, тези проклети душмани. Аз съм Елиян Марков. Колкото и да искате да сринете нас, знайте, Бог е с мен. Бог е с мен, не ме оставя. Вие мишки да ги съборите, всички шматки да си знаят, те своите гнезда и за мен да не говорят. С двамата братя, Елиян и Асен Маркови, че ще стъпите накриво, не се плашат от никой, просто не искат проблеми, защото знаят как да се пазят. Двамата братя, Асен и Елиян Маркови, да заборвят провала им те да видят. Много искат тях да заборвят, а с тези проклети душмани не можете да сринете, защото Бог е с тях. Бог е с тях, не ги оставя. Вие мишки да ги заборите, имате да си мечтайте. Двамата братя да заборите, двама братя, Асен и Елиян, да ги заборите.